Well, it's really kind of an amazing story. I traveled just for a normal trip to Bulgaria in May of 1996. It was amazing to see the king come back to Bulgaria. And when King Simeon came down the street, throngs of people, bells ringing, it was really an amazing moment. All of a sudden, just in the crowd, I saw this man. And he immediately caught my attention. He was dressed like a shepherd, but it wasn't what he had on as much as it was the expression on his face. He was this solitary figure who was part of it, but apart from it. Добре Димитров Добре, или по-известен като Дядо Добре, е образ на милосърдието, добротата и смирението. Известен е сред хората като просек, който живее изключително скромно и бедно. Преди много години дарява всичките си имоти на църкви. С милостинята, която събира от хората, реставрира православни храмове и манастири. Помага на нуждаещи се и сиропиталища. Считан е от мнозина за изключително духовен пример на нашето време. Просекът, чието начин на живот го превърна в светец. Я съм служил за него. Ти си бил войник за него, така ли? Да, в двореца съм се повърбил, ясно. Той гледа на филирмата и ми гледа в педика. И падат две или три бомби, от която едната бомба цепи банката на две. Пада неговия приятел и той го вижда как той е мъртъв долу. Втората бомба го отнася и него и той пада, обаче той остава жив. Виждайки разрухата, бомбардировките, страданието, смъртта, той е осъзнал, осмислял преходността на всичко суетно в този свят и оценявайки, усещайки Божията крепка десница, която го е избавила да остане жив, го е накарала да се отдаде, да служи на Бога през целия си живот. So I think he is absolutely God's messenger in this world. And God has blessed him with a long, long life. Who knows? Possibly we've been entertaining an angel unaware. He could be a saint. All I know is his heart longs after God, and it is truly his. It says God searches the whole world to find one man whose heart is truly his. And for Dobre, that's what I would say. His heart is truly God's. And whatever God tells him to do, he does. And he does it humbly. He doesn't ask for anything. And he takes less because that's the road that God's called him to walk.